защо на твоето такси пише Софт такси? Как защо? Защото работя в София. Па какво да пишем на моето, като работим у Курилове? Една бабичка идва журналист. Бабо, ти на колко си години? Аз съм на 110, а другата година ще навърша 111. Така, бабо. Ами, ти преди 9 септември какво правеше? Преди 9 септември ли? Аз нося хляб на партизанти. Браво, бе, бабо. Значи, ти си била ятачка. А партизаните казваха ли ти нещо? Да, казва ми. Те ми вика, данке шушон, данке шушон. Бабо, това не са било партизани, а това са били германците. Ама, те бяха от Гедирето.